Дами и господа, сега ще играя Survival Craft. Нека да започнем. Това е платената версия, но безплатно. Ако искате да си свалите платена игра безплатно, идете в опит. да, чухте приятеля ми. Да, чухте приятеля ми, той се казва Victory Blue. Victory Games. Напомням ви, аз пак съм Никики 147. Сега ще гоним корабът. Това пак ако влезеш вътре в него нищо не става. Ето сега настигнахме корабът. Погледнете, влизаме с него и преминаваме с него. Нека се върнем в къщи. Пако! Има модно разпределение, Пако! Ладно се. Сега влизаме и спираме да летим. И тук скачаме. Ти не изостави. Сега влизаме в менюто и ще търсим лък. Койоти, каквото да сте, капанари, нападайте, Нека да намерим и това е киберите на клечка. Ето я и огнената стрела. Бих си коня. Сега ще вземем и едно буре, за да го гръмнем. И ще видите колко е. О, чакайте, ще вземем и една фойерверка. Добре, сега да потърсим бурето. Къде ли е то? Добре. Виж ме. Малко време ще отнеме, докато го намерим. Както виждате колко много видове фойерверки имам. И колко много лети към звездите. Моят приятел Victory Blue лети към звездите на същата игра. И се смее като луд. Ники, погледни как за Хорица, не се чудете, гледаш героя отзад и лета към слънцето. И са. Без да лети. Не знам защо, но нещо не намираме. Бурето. Живи сме. Ето го. Дами и господа, намерихме бурето. Сега да излезем. Вижте, сега ще стреляме с лък. Така. Вижте сега. И вижте. Един момент. И подпалихме дървото. Сега ще стреляме една фойерверка, за да видите какви са яки. Яко е, нали? Ще стреляме една фойерверка в дървото. Там нищо не става. Сега нека да гръмнем няколко бурета. Вижте колко голяма експлозия ще стане. Гледайте сега. Да. Само да не успеем да ги запалим. Стрела. Проблемето не трябва да я пресаречим. Така. Гледайте каква голяма експлозия, дами и господа. Това даже ми ги плъска навън. И понякога почват да летят ключите нагоре. Вижте, това дърво вече изгоря почти. Това тук са яйца. Ще замерим него и от него излиза патица. Нека да удавим една патица.
падна в океана и там се изгуби. Сега ще намерим от яйцата, ще ви покажа върколак. Ето, вижте сега. В тази игра върколак. Вижте. Дами и господа, това пред вас е върколак. И сега се превърна в вълк. Виждате ли, дами и господа, какви яйца неща? Добре, нека да полетим нагоре. Вижте сега. Изстрелям една фойерверка в морето. Стига да стигнем от тук. Ако не ще... Да, стигнахме. Видяхте ли колко красиво става? Заваля дъжд. Уха! Фойерверката направи жабка, видяхте ли? Рекламация. Абонирайте се за каналът на Виктор Геймс. Повярвайте ми, неговият канал е много як. Там има много яки неща. Ето, в момента говорещия Виктор Геймс. Той снима клипчета на Майнкрафт и някои други игри. И аз също снимам Майнкрафт, както виждате. Ето това е Том. Сега ще пробваме да го яздим. Но няма да ми е лесно да го управлявам. Ето, вижте се. Дами и господа, погледнете, той се ходи сам. И се върти. За да можем да го управляваме, трябва да имаме седло. Запомнете го. Само да намерим едно седло и ще ви покажа. Тогава той няма така да се върти по лъкната. Нека да намерим седлото. О, ще ви покажа един як начин да направите кафтан. Вижте сега. Не това. Взимате едни такова. Сега ще покажа и на моя приятел Виктор Геймс. И сега. Първо издълбавате тук примерно две пичета. И трябва да се повече. Примерно 3. Сега като излетите, слагате тук. Излетите нагоре. Да с трева. И вижте сега. Като хващате някой животните, ще направи това. Оп! И вижте, пропада. Вижте колко води. И тук всяко животно, по принцип, ще умре. Ще ти го гледам да знам. Как ти се казва? Как? Аз се казвам Спас. Главете, аз съм приятеля на Рики и чистих този клип. Рики! Не да слушат тези хора, защото те са луди. Защото тук сега може да викаме, ти знаеш. Ето, както ви чувате, те са луди. Добре, за сега спираме с клипа. До следващия път.